Здравейте, казвам се Олга и това видео беше изцяло генерирано с помощта на изкуствения интелект. В бързо развиващия се свят на счетоводството, ефективността, точността и скоростта са от съществено значение. Чат-ботовете на Crowdease, задвижвани от изкуствен интелект, са тук, за да автоматизират процесите, подобрят обслужването на клиентите и намалят оперативните разходи за счетоводните фирми. С 24-часова наличност, нашите чат-ботове незабавно отговарят на запитвания относно данъчно планиране, финансови отчети и други. Те могат да помогнат със събирането на данни, автоматизират качването на документи и да помогнат на клиентите да спазват сроковете за отчетност. Чрез автоматизиране на рутинните задачи, чат-ботовете освобождават вашите счетоводители да се съсредоточат върху сложен финансов анализ, помагайки ви да развиете бизнеса си и да подобрите предлаганите услуги. Нека изкуственият интелект издигне вашите счетоводни услуги на следващото ниво с персонализируемите решения за чат-боти на Crowdeo.ai. Свържете се с нас днес!